Изпитвам силни болки в коленете, не мога да спя. Събуждам се скован от болка, трудно се движа и ставите ми се подуват. Лекарят ми изписа силни болкоуспокояващи, но от тях се чувствам замаян и дразнят стомаха ми. Когато чух за Актипач, бях скептичен, но реших да опитам. Още няколко часа след поставянето му, болката ми намаля наполовина, а след седмица изчезна напълно. Нося Актипач между 12 и 24 часа на ден. Дори спя с него. За пръв път от години не приемам обезболяващи и спя непробудно. Доказано е, че терапията с Актипач намалява нивата на болка и помага за възстановяване на нормалната функция на болезнената област. Няма усещане от субсензорната терапия на Актипач. За разлика от тенс устройствата, няма да почувствате изтръпване, нито топлина или вибрация. Проучване сред 5000 потребители показа, че нивата на болката са намалели с повече от 50% при 2/3 от потребителите. Доказано е също, че дългосрочната употреба на Актипач намалява наполовина употребата на лекарства за болка, като същевременно подобрява цялостното качество на живот. Лесно е. Просто натиснете бутона, поставете Актипач върху болезнената област, използвайки пластири и почувствайте разликата. Използвайте от 6 до 24 часа на ден. За повече информация посетете actipatch.bg.